Огнището на второто сериозно земетресение за последните три дни в Мексико е на дълбочина 53 км. Данни за жертви и разрушения все още няма. В петък земетресение с магнитуд 8,2 беше регистриран край бреговете на Мексико. Последва цунами с максимална височина на вълните до метър. Поне 75 000 души остават без покрив след силния трус. Има сериозен недостиг на вода, храна и стоки от първа необходимост за бедстващите след земетресенията. Трябва ни вода, храна и солиден подслон. Буквално всичко е сринато след трусовете и не знаем къде да търсим помощ. Междувременно юраган удари Мексико. Поне две са жертвите на стихията, съобщават местните власти. Бурята Катя, която се очаква да намали силата си, върхлетя в съботната нощ източната част на страната. Губернаторът на щата Веракрус Мигел Юнес съобщи, че загиналите са от община Джалапа в резултат на свлачища. Засегнати от урагана са 53 общини и повече от 250 жилища. Блокирани са редица пътища. И днес в Мексико е ден на траур за жертвите на земетресението от миналия петък.